Здравейте, потребители от YouTube, аз съм Виктор и с името аз съм Ники Генов и ще ме намерите в YouTube. И сега ще играем Тя Сан Андреас номер 2, с който с приятела ми снима, той с таблета си и почваме. Там искам да кажа нещо. Да? Бати поздравители, мен ще ме намерите в YouTube, пишете Мирослав и там ще ви изпъкте, натиснете го и аз съм качил 2 клипа, надявам се да се абонирате за мен и това. И ние сега започваме GTI. С този, с Ферарито, нали? Това ще стане на спокойника. Но, не така. Мага, тук няма нищо. Ради мили, тук няма нещо. Абе! What the fuck? Какво? Да fuck, Ферарито си отиде. Имаш едно Ферари, но си отиде. Аре, този път с BMW-то първо. Това BMW е дрифтен. Не мотора, бе, CJ. Никой ти не е мотора, ама. Не искам колата, BMW-то. Ми изкарай просто мотора. Да. И изкачи се в колата. Малека са. Много смешна музика. Това е логика, не съм се прекарал, защото е такова. Както знаете, са най-новите коли. Има Ферари, има Bugatti Veyron, има Porsche 911. Има Мерцедеси. Да, има и Мерцедес, наистина. Това BMW, както ви казах, е да дрифтене. Вижте колко хубаво дрифти, нали? Аз чакам го видите. Дами и господа, ако ви е харесал първият пик... Мири, нема! Само 4 може да снимаш. Нара бе, кефете се. Наистина не ми дадеш никакви пари, ще правя кракцията. Плаже. Като не ми дадете нищо, аз се гледа. Не, си па да обикалям. Ще ви газа.